и защото имаше регламент, че трябва да прочетем един хубав текст на една хубава българска песен. Аз съм голям фен на Биньо Иванов, Леко му небе. Гриша Трифонов също Леко му небе направи страхотна песен по това стихотворение. То се казва "Тогава" или по-известно като "Котка в шапка". Тогава ще си сложа шапката, ще се сбогувам с Богом, с котката и ще излязам да те търся. Път е бил посипан с тръни и ще се върна за обувките, ще хвърля на леглото шапката, ще се сбогувам с Богом, с котката. Отново ще си сложа шапката, ще се сбогувам с Богом, с котката и цялото небе до теб било разхвърляно на облаци и ще се върна за палтото, ще се ръкувам. Здрасти с котката. Думите ще съм забравил, които трябва да ти кажа, а те не чакат зад вратата, не ги протяга окачалката. Тогава ще си махна шапката и котката ще сложа в нея. Благодаря ви, хора.